Земен пелет са премиум пелети, произведени от 100% бял бор, клас 1. Те се отличават с висока калоричност, ниско съдържание на влага и остатъчна пепел. Освен производство, ние разполагаме и със собствен транспорт, като доставяме пелетите до вашият адрес. Разтоварването на пелетите е безплатно до вашият вход и се извършва с камион, оборудван с кран или камион с падащ борд за удобна, бърза и прецизна работа. Може да закупите дървесни пелети и директно от нашите складови бази в град София, улица Околовръстен път 196 или в град Земен на улица Промишлена. Ние гарантираме за качеството на нашите пелети и ако не сте доволен от продуктите, можете да ги замените с друга партида или да ги върнете. Подсигурете зимният сезон, като поръчате над 2 палета с безплатна доставка в зависимост от разстоянието. За повече информация относно конкретните условия и промоции, моля, свържете се с нас. Линк в описанието.